В навечерието на 24 май, за 15-ти път Варненският медицински университет връчи едно от най-големите си отличия – почетен знак с синя лента. Проведе се и 26-та церемония по удостояване с почетното звание «Доктор Хонорис Кауза» на Медицински университет Варна. Хвала на теб, докторе Хонорис Кауза! То беше връчено на професор доктор Раета Рафат за изключителни заслуги при внедряване на най-съвременните методи на обучение на интердисциплинарни екипи за реакция и действия при природни бедствия и ситуации на масови безредици. Традиционно в навечерието на 24 май Медицинският университет присъжда на утвърдени в медицинската наука професори, доценти, преподаватели, служители и студенти едно от най-големите си отличия – почетен знак със синя лента. Тази година наградата получи доцент доктор Атанас Пенев за високи заслуги в областта на интензивната кардиология, за активна научна, управленска и дългогодишна преподавателска дейност и за неговия принос в развитието на катедрата по вътрешни болести и клиниката по интервенционална кардиология при университетска болница Света Марина. Дълг беше за мен по времето, когато водих направлението по кардиология, да вървя по начертания път от професор Капонов, професор Пенков, които създадаха името на Варненската университетска кардиология в България. Чест е за мен, че хора като професор Георгиев, професор Йотов, доцент Ангелов и доцент Негрева ще продължат тяхното и наше дело. Почетен знак със синя лента получи и доцент доктор Минко Минков за изключителен принос в развитието на катедрата по анатомия и клетъчна биология, за високи заслуги в областта на предклиничните науки, за активна научна и дългогодишна преподавателска дейност. Уважаеми приятели, тук в тази аудитория за първи път слушах лекциите по анатомия от професор Ванков. Това беше много отдавна, миналия век, 1968 година. Всъщност идвам от миналия век и приемам тази награда като многовековна дейност. Тогава студентките идваха на лекции по анатомия не заради анатомията, а заради професор Ванков. И те го признаваха пред мен. И за това знам това. Когато стъпих на този подиум, и аз тайно си пожелах дано да имам щастието и аз да бъда като професор Ванков. Благодаря на всички за вниманието. Весели празници! За активна студентска дейност, за организиране на Черноморски симпозиум за млади учени, за организирането и представянето на фестивала на медицинските университети, за спортните победи и купата на комплексен победител на Варненската универсиада, за заслуги в утвърждаването и издигането на авторитета на медицинския университет на местно, национално и световно ниво, колективна награда «Почетен знак» получи студентската общност на университета. На първо място бих искал да благодаря на академичното ръководство и администрацията на Медицинския университет Варна. Благодаря за ежедневната подкрепа, благодаря за стимула, който ни давате и за доверието. Бих желал да благодаря също на целия екип на студентски съвет, на моето ръководство, за тяхната всеотдайност и подкрепата, която получавам аз всеки ден. И разбира се, бих желал да благодаря на всички студенти на Медицинския университет Варна, защото те правят нашия университет такъв какъвто е. Най-добрият университет на територията на Република България. Благодаря за хъса и борбеността, с която защитавате името на Медицинския университет Варна.
почетен плакет на ректора за принос за укрепване на регионалното сътрудничество в областта на здравеопазването, развитие на взаимоотношенията между университета и Югоизточноевропейската здравна мрежа, беше връчен на Мария Русева. В края на церемонията професор Красимир Иванов връчи и дипломите на достигналите по-високо стъпало в своя академичен и научен път – професори, доценти и доктори.